Местността е Герено. Нашата ливада. Цялото стадо е на линия. Сара, Петка, Юли, Пепа. Там са Цвета. Цеца. Бялата. Белия пред нея, Мерчан. Тук е Яна и Чун. Тревата е на 6. И всичко е на корем. Църпания яко. Това е Ю. На 13 юли става на 3 години. Змей. 7-800 кг. До него е Пепата. Това е мама Еци. И мама Сар зад нея. Тук пасат щастливите крави. И аз съм един малумник, подивял от всекъде, от цялата простотия и педеращина от тая шибанярска държава, дето малумниците са под интелекта на един бик. Интелекта им е -1, не е 0. Но съм осъден тук да живея с тех. Божие наказание ме. Там е могилата на Дренски рид. Ю! Ю! Юли! Ючи! Ючка! Юли! Юли! Ю! Ю! Юче! Ючко! Никакво внимание ми обръщаш. Юча! Юч! Юче! Юче! Ючка! Я! Я! Яко църпание. Там е белия. Елитен змей. 2 годишен. Юче, това ти ли си, бе, майка? А? Ти ли си, майко? Полека бутната. И касив ю, бе. Най-касивия миш. Най-касивия, майко ти, най. По-касив нема от тебе. Да. Касив ю. Миличък, касив. Най-касивия миш. Да. Чишаме тук, че мухите са те. Кацали. Змейчок. Змейчок. Ето меча тук.